Част 9. Земята бе тъмна, като водата, през която бях дошъл. Едва забележим склон ме доведе до основата на сградата, която бях видял отдалеч. На нейната дълга квадратна фасада бяха гравирани няколко знака, като използваните от свещениците на древна Персия. Цялата сграда бе направена от груб черен базалт. Вратите от кипарисово дърво се отвориха, за да ме допуснат. Топъл и влажен вятър се надигна изведнъж и бързо ме избута към центъра на залата, като същевременно затвори вратите зад мен. Останах на тъмно, но постепенно очите ми свикнаха със слабата светлина, която владееше това затворено място, и успях да различа заобикалящите ме предмети. Таванът, стените и пода на залата бяха черни като абанос. Два стенописа привлякаха вниманието ми. Единият представляваше кон, като онзи, който е описан от поетите ни като причинител на падението на Троя. От зейналите му хълбоци се подаваше човешки труп. Другото изображение беше на отдавна умрял човек. Гнусни насекоми, родени в гниенето на плътта му, се рояха по цялото лице и поглъщаха веществото, което ги бе създало. Едната ръка, останала без месо, вече разкриваше костите. Мъж, облечен в червено, стоеше до трупа и се опитваше да го повдигне. На челото му грееше звезда. Краката му бяха във високи черни обувки, носени от войните в древна Гърция и Рим. Над, между и под картините имаше 3 черни табла с сребърни знаци. Прочетах ги и после се заех да обикалям залата, където щях да прекарам 9 дни. В тъмен ъгъл открих купчина черна пръст, богата и наситена с животински частици. Тък му посягах да взема малко от нея, когато глас, оглушителен като звука на тръба, ми забрани да го правя, казвайки: тази пръст се намира в тази зала едва от 87 години. Изминат ли още 13 години, ти и другите Божии рожби ще можете да я ползвате. Гласът замлъкна, но последно отекналите звуци продължиха да вибрират още дълго в този храм на тишината и смъртта. След като останах там, колкото ми бе предречено, си тръгнах през вратата срещу положна на онази, от която бях дошъл. Отново видях светлината, но тя не бе толкова силна, че да умори очите ми, свикнали с тъмното. С изненада видях, че за да стигна до другите сгради, ще трябва да прекося още по-широко езеро от първото. 18 дни вървях през водата. Спомних си, че водите на първото езеро ставаха по-тъмни и плътни, колкото повече напредвах. Водите на това езеро, точно обратното, ставаха все по-бистри, колкото повече приближавах брега. Робата ми, която в двореца бе станала черна като стените, ми се струваше сивкава. Постепенно тя възвърна цветовете си, но не стана съвсем синя, а по-скоро прие едно прекрасно зелено. След 18 дни се качих на дигата по бяла мраморна платформа.